Здравейте! Вие сте в електронната платформа на Център за образователни инициативи Училището БГ. Сега ще разгледаме как да добавяте видеоресурс към вашия курс, като вграждате HTML кода или, както се казва на компютърен език, ембедвате. Какво правим най-напред? Най-напред натискаме естествено бутон редактиране, който се намира в десния горен край на нашия екран, така че се визуализират двете падащи менюта към всяка една от темите, на които е разделен вашия курс. Лявата добавяне на ресурс, дясната добавяне на учебна дейност. Избираме темата, в която желаем да добавим видеоресурс. Натискаме падащото меню за видеоресурс и избираме опцията създаване на веб страница. Даваме заглавие на ресурса, който желаем да вградим, така че да бъде ясен за учениците. В случай ще напишем проба, тъй като не ми хрумва нищо по-интересно. В резюме е желателно, така да го кажа, задължително да опишете за какво става въпрос в съответния ресурс, тъй като с нарастване броя на качените от вас ресурси, тази необходимост става все по-очевидна и все по-ясна. Описание на ресурса. Имате възможност да фризирате този ресурс, т.е. това описание с вграждането на изображения, блокирането на текста. И отиваме в полето, където пише пълен текст. Този път не копираме текст вътре. Отиваме в сайта, откъдето, примерно да речем в случай YouTube, от който сме решили да споделим и да вградим съответното видео, така че да се отваря не през YouTube, а директно в нашия сайт, директно в платформата. Как става това от YouTube? Натискаме бутончето Share, както виждате, пише сподели или вгради това видео, embed видео. Натискаме бутончето Share и тук пише Embedded. Натискаме го и това, което се появява пред нас маркирано, е HTML кода. Десен бутон Copy. Отиваме в нашата страница и не забравяме, натискаме в HTML редактора, тук където пише HTML код. Появява се този екран и Ctrl-V копираме HTML кода. Избираме функцията това да се отвори в нов прозорец. Определяме степента на видимост, например невидимо за учениците, т.е. скриваме го за учениците. Запазваме и се връщаме към курса. Както забелязваме в полученен шрифт, т.е. невидимо за учениците седи вграденото от нас видео. Ако желаем да го направим видимо за учениците, натискаме окото, което да го отворим по подобие на горните очички. Ето, сега вече е открито за учениците. Натискаме и ето, вградили сме видеото, което можем да пуснем и можем да отидем на голям екран.